специално за адвоката. Най-новият адвокатски кичек, знаеш ли го? Най-новият адвокатски кичек. Лудница! По-силно, по-силно! Продължаваме за Спартак и цялата компания на целия отбор. За най-добрите спартанци от Варна специално. Има ли комучи тук тази вечер? Продължаваме за Спартак Варна, специални поздрави! Поздравя специално Стефан Тълчев и компания. Yes, hey. Продължаваме специално за приятели за Спартак Варна. Живи и здрави. Продължаваме. Има бизнес, има пари. Само мажор, колеги, майстро. Има бизнес, има пари. Има и за трима дами. Гледа кой където свари, джоба да ти разтовари. Всеки казва ми в очите, че разбиват ме жените. Всеки казва ми в очите, че разбиват ме жените. На жените зная сам, нещо цвете аз ще дам. На жените зная сам и душата си ще дам. На жените зная сам, нещо цвете аз ще дам. На жените зная сам и душата си ще дам. Има руси, има черни. Русите са шукам ли не заето. Океан ми е сърцето. Всеки казва ми в очите, че разбиват ме жените. Всеки казва ми в очите, че разбиват ме жените. На жените зная сам, нещо цвете аз ще дам. На жените зная сам и душата си ще дам. На жените зная сам, нещо цвете аз ще дам. На жените зная сам и душата да майстор ти си.
най-големия мъж от град Варна. Това е моя брат Емо и цялата групария. С пожелание за много радост, щастие. Добър вечер, добре дошли. За моите приятели специално една оригинална песничка. Колеги, майстро, жал ми е само да те обичам, да се обличам, Аледжи, готов ли сме? Соло барабари, но малко.